Здравейте, скъпи приятели! Добре сте дошли на заключителното събитие на майсторския клас по творческо мислене и писане към Лятна академия на изкуствата в Бургас. Присъствате на заключително събитие на тема «Любовта». Мили родители, връщам се най-напред към вас, за да ви благодаря за възможността да споделя изминалите прекрасни 6 летни дни с вашите деца. Чувствам се очарована, вдъхновена и заредена, защото вярвам, че животът на всеки от нас е поредица от срещи, а тази за мен беше вълшебна. Тайно се надявам да е била такава и за децата. Предстои да разберете защо. В следващите минути ще споделим с вас малка част от придобитите в хода на работата ни знания и умения, както и някои от творческите си постижения. За атмосферата на събитието ще допринесе Светлозар с концертен етюд на Лемоан. Беше посветено в таинството на своята уникалност чрез стихотворението Тисити на Юрген Верт. Направихме сходен тест по креативност и изпробвахме силите си в решаване на сложни творчески задачи, които поставят пред кандидат студентите на Оксфорд. Децата се справиха прекрасно, след което бяхме готови да поемем на експедиция в търсене на любовта. Най-напред, разбира се, трябваше да се запознаем, като всеки написан лище нещо важно за себе си, а ние трябваше да отгадваме кой е авторът на споделеното. Така научихме, че Доника е мечтател. Александра обожава да танцува. Мила е победител в национален конкурс за приказка на тема «Моят учител е супергерой». Митко мечтае да стане купач. Георги предпочита да спортува. Най-малката ни курсистка Ерика е всъщност преоблечена от китар. Мина обитава собствен свят. Давид обича да чете, да плува и да управлява лодка. Любимият спорт на Меги е леката атлетика. Иво обича да похапва и мечтае да подобри националния рекорд по плуване на 100 метра свободен стил. Диана е собственик на мини зоопарк и ценил хора и животни, най-вече добросърдечието и любовта. Марти мечтае да стане по-добър от Роналдо. Яни е изкушен от футбол и видеоигрите. Сред хобитата на вярващия Светлозар са книгите, колите и тениса. А Радко мечтае да стане архитект, за да проектира градове на любовта. Моля вашите аплодисменти. После децата може да се седнат. После заедно направим
направихме асоциативен оглед на любовта и открихме връзката и с понятия като шоколад, взаимност, романтика, щастие, радост, взаимопомощ, саможертвеност, приятелство, слънце, суши, семейство, постижение, музика и труд, пътешествие, празници, топлина, дом, море, вяра, надежда, мечти, природа и още много, много други. Четохме оригиналните отговори на деца от детската градина на въпроса какво е любов. И така нашата затръстена с клишета представа за любовта напълно се промени. Така се родиха и нашите нови дефиниции за любовта. Според Мила, любовта е 6 с 2 санки. Иво мисли, че любов е когато татко ръча в последната си кифличка, че да има за всички. Диана твърди, истинска любов е когато едно куче след като се загуби направи невъзможното, за да открие стопанина. Нататък е ясно, то започва да скача, събаря го на земята и го облиза по лицето. Но най-важното е, че тази бурна радост е напълно споделена от щастливия собствени. За кого е кученцето е най-важното нещо в целия свят, след загубата на неговото семейство. Според Яни, той като гръм от ясно море, никога не знаеш кога ще дойде. Върху той като рада камък, не се намира никога да си. А според Митко, любовта е като филия на мазна шоколад. Твърдите колички са негативните чувства, които застрашават обичта. Цвята на филията е вливане от пръв момент, а шоколад е сладкото споделено чувство, когато си готов да се ожениш. Давид мисли, че любовта е рязка промяна на времето. С нея всичко става светло и красиво. Хората се говорят приятелски, щастливи са, че са се събрали заедно, радват се на най-незначителните неща, на които преди не са обръщали внимание. В стил Айнщайн Георги каза, че любовта е отсъствието на омраза. Много мъдро наистина. Направихме справка за любовта в различни речници енциклопедии. Тълковен, синонимен, речник на символите. Децата научиха 23 синонима на думата любов. А вие колко от тях знаете? Няма да ви изпитваме. Също така научихме много интересни истории за някои древни и съвременни символи на любовта. Пръстен, кленов лист, любовен възел, мидена черупка, ябълка, купидон, роза, валентинка, гълъби, папагали, дантела и много други. Четохме и обсъждахме прелюбопитни притчи, истински истории, приказки, стихове, мъдри мисли, класическа литература и какво ли още не на тема любов. Така обхванахме много от аспектите на философската категория и навлязохме в нейната дълбочина. Разсъждавахме си за любовта като универсално чувство и ценност от острова на емоциите. Като възможност, която бяха предвечена като стари светлума на всеки от нас. Като стоков магазин. Като компютърна програма, която може да бъде инсталирана от диска на сърцето. Като силна мотивация за промяна на света. Като тайна потрапа, която може да добавя на всяка ясна. Като сила, поддържаща хармонията в душите ни. Като вдъхновение, което ни подпомага. Като идеал, за който трябва да се борим. Като сила, която ни помага да се справим в житейските изпитания. В резултат на тази сериозна работа, децата разполагат вече с надежна техника за вникване в което и да е философско понятие. Известно е, че оценяваме нещата истински едва, когато се загубим. Затова фантазирахме какво би било, ако любовта попадне в изпитание и дори ако се удави. Първата интерпретация на тема «Любовта пред изчезване» ще ни прочете Диана. Докато гледали се от преден път един от любимите си филми, внезапно екранът се премигна и картината се смени. Включи се емисия извънредни новини, в която говорителят тревожно съобщи, че любовта е на път да изчезне. И за мен и моите приятели един след друг взеха да ми звънят и да ме питат дали това е истина. Не вярвайте на видеото, а и чудото, аз включих телевизора и звънена. На сутринта се почувствах странно. Всеки ден мама ме събуждаше с целувка, а този път нищо. Едва-едва отворих очи и видях, че всички цветове избледняват и изчезват. Станах и бързо слязох по стълбите да питам родителите си какво става. Натъкнах се на ужасна гледка. Майка ми кръщеше яростно нещо на баща ми, докато той чупеше всичко, което се свечеше пред погледа му. А най-плашещото беше, че те дори на мен забелязаха.
Със свито сърце започнах да се приготвим за училище. Щом съзнах моите приятели, забелязах, че нещо и от тях се бе променило. Те не вървяха с енергична походка, както ми повели. На ничие лице нямаше усмивка. Бяха с мълчани марш, като участници в погребално шествие. Тогава се записах и се озърнах. Осъзнах, че вече нищо не бе поставено. Светът беше необратимо променен. Животите наоколо изглеждаха унини. Растенията отказваха да разцъфтят, да дадат плодове. Птиците не снасяха яйца, а снесените не се излюпваха. Нямаше вече влюбени по улиците нито малки деца. Храната беше безвкусна, водата наотравляваше жаждата и звукът сякаш беше разграден. Любимите ми неща вече не ме радваха. Навсякъде цареше депресия и омраза. Всеки ден отмираха все повече хора от отчаяние, недохранване и умъка. Днес дълго останах само аз, объркана, почарна и безпомнена. Изведнъж се сепнах от буса на Дудора, четях финалните надписи на филма. Отворих очи и разбрах, че всичко е било само кошмар. Веднага станах и прегърнах спящите си родители. Друга творческа интерпретация на тема «Любовта и възпитание» ще ви прочете Мила. Тази сутрин отворих сънени очи, очакване да ме целне слънцето, което всеки ден ми даваше силите да се изправя и да се усмихна на живота. А днес то не ми е огрях. Падам отново глава под завивките. Скоро обаче алармата ми звънна. Изправих се и отидох по инерция да се измия. Присъх лицето си с вода. Гледнах се в чупаното огледало, видях различен човек. Нямаше момичето с голямата усмивка. Отсреща ме гледаха очи препълнени с тъга. Облях в любимата си рокля, но този път тя не ми хареса. Затова решихме да стане на пижама. Подах ми за каркори, така че се запътих към масата, макар че не усещам това. Навън беше тъмно като фрок, а беше десет сутринта. Съвсем бях забравила, че има малка сестра и трябва да й приготвя нещо за закуска. Но дори след като се сетих, не направих нищо. Просто няма сили да върша каквото и да било. Просто най-безотговорно си легнах и спах. Снувах непознат човек с голяма заразителна усмивка. Да прегръщаше всички и се смееше. Когато се приближи до мен и ме прегърна силно, аз изведнъж се събудих и усетих прилив на енергия. Нещо в мен сякаш подлесна. Отидох до стаята на сестра си и я прегърна. Тя на свой ред отиде и гушна мама. Мама прегърна татко. Той на свой ред прегърна шефа си. Шефът му прегърна жена си и скоро цялата планета се напълни с любов. След това фантастичния разказ на Ерика «Машина за любов». Последната машина за любов светла била скрита някъде, неизвестно къде. По-лошото било, че никой нямал желание да намери, защото хората не се интересували вече от подобни ретро чувства. Било е все едно, че всички са тъжни и самотни. Мило едно дете на име Софи, о което все още било останало хубаво чувство, любов, вяра и радост. Може би за това Софи обичала да чете. Тя знала много за онези специални машини за любов. Знала повече тревога да заложите и учените за нещата, които и след. Да, малката Софи била доста умна. Но имала най-важното било, че била изключително решителна и рядко се отказвала от мечтите си. Затова полито търсало начин да върне любовта света. Един ден тя решила да отскочи до острова на чувствата. Като пристигнала там, светлято започнало силно земетресение и земята се разделила. Пред нея зейнала пропаст, на дъното на която Софи зърнала машината за любов. Но как да стигне до нея? Върнала се в града и извикала приятелите си. Те я последвали до острова, оборудали с въже, кука и други инструменти. Спуснали дълго въже с кука, заключили го за машината и я издърпали. Тогава Софи грейнила от радост. И приятелите й за пръв път от много време се развълнували. Оказва се обаче, че никой не знал как работи устройството.
взели да го гледат от всички страни. Красови и хрумна летела. Тя видяла отвор като на машината за храна. Взела една монета и я пуснала. Тогава видяла... Тогава отдолу излязла шише, на което пишело: ако си жаден за любов, стигне. Тя подала шишето на детето от нея, то си облътка и погледнал подобната му никой за сян. Любовта в сърцето му го потикна и то на свой ред да пусне монета. Машината за любов работила безспирно месеца наред. Когато от вълшебният елексир отпила последния човек на земята, тя е била изложена в музей. Там всеки, когато почувства недостиг на любов, може да отиде и да си вземе. Следва разказа на Меган „Любовта в изпитание“. Един ден, след като любовта се отдави, моята приятелка Мария се оказа единствената, която любовта още живееше. Тя се опитваше да ми обясни и да почувствам отново любовта. Какво ли да направи? Търсеше в интернет, но вече никой не се интересуваше от любовта, че няма обяснение какво е това. Само тя знаеше какво е. Сети се, че аз много обичах музиката и ни пусна любимата ни песен. Тя започна да ми пее, но не действаше. Мария ме гушна натъжена и започна да пее, защото чрез преградата си ми бе предала част от своята любов в мен. Тя се зарадва, че вече не е единствената, която ще сияе любов. Но вече ние двете... Но само ние двете бяхме грейнали от радост. Но чакаха ни още много хора да направим щастливи. Решихме да излезем и да прегърнем всички, които видим, и да им кажем да и те на прегръща. Така на следващата утре всички станахме весели и щастливи. Но Мария беше предала твърде много обич и не очаквам да нейка свърши. Но тъй като и бяхме твърде благодарни от цял свят и всички се стичахме да я прегърнем, за да им предадем всякакви добри чувства. Като я прегърнахме, целият свят проблесна от любов, радост и щастие. Загиналата любов се завърна на земята и ми остана в историята като спасителката на любовта. Следващата история за любов е на Радко и се казва „Футболен сън“. Един ден на остров Чувствителност, където живееха чувствата, стана наводнение. Валя много дъжд, нивото на морето се надигна нагоре, а небето слезе надолу. Както гледат футбол по телевизията и се надяват любимият ми отбор да спечели, мачът бе прекъсат от извънредни новини с червена лента и размазани букви. Всяка водата ни беше намокрена. Поток, цунами, порой. Думите скачаха разкривени, но аз все пак прочетох. Чувствата се отдавиха днес. Не можахме да спасим любовта. Не ми се гледаше вече футбол. Не можех да се вълнувам. Не чувствах нищо. Новината явно беше много истинска. Много стараша. И се започна. Хората спряха да се обичат. Започнаха да се мразят. Станаха безмилостни. А най-лошото бе, че дори не го осъзнавах. Светът стана безличен. Никакъв. Денят и нощта станаха еднакво скучни и се сляха. Слънцето просто спря да изгрява. След като нямаше любов, нямаше нужда вече и от топлина, светлина. Защо са и те на слепите хора с мъртви сърца? Усетих, че ми тракат зъбите от студ. Стресах се, замръзвах ли и се събудих. Мачът, който гледах, беше свършен. Беше полунощ и от отворения прозорец идваше летен хлад. Миришеше на море. Изведнъж ми се прииска да напиша морско стихотворение за ния от две класа. Има я любовта. Ура! Не се отдавила. Сигурен бях, че я има. Знам го и съм уверен, че животът на хората би бил невъзможен без нея. Аз бих бил невъзможен без любов. Любовта е най-хубавото чувство на земята. Продължавам още малко на същата тема с разказа на Александра „Вълшебното зарядно“. Мон се прибрава тя късно. Улица на малкото им сърце вече нямаше никого.
Прекрачвай до края на къщата, тя дълго да дреме майка си. Отиде се към своята стая, извади машината изпред леглото си и я включи два от пете пръста на дясната си ръка. Започна да диша тежко, всякото сега беше бягала всичка сила. След 30 минути се почувства по-добре, но все още нямаше достатъчно енергия, затова остана забита пред глава в леглото си и заспа. На другата сутрин, когато се събуди, усети, че нещо отново не беше наред. Дърна под леглото за да извади зарядно, което беше нужно на всеки, което даваше жизнено необходимото чувство за любов. Но кутията, която го държеше, беше празна. Добре да се мокло, видя, че всичко е посивяло, а през малкото прозорче на това се представяше виждане хора, които вървяха бавно и гъстелно. Мона се запъти към кухнята и се намаза преди с изтъчено масло. Отдава една капка, после още една и не усети никакъв вкус, затова остави чумията си. Когато майка я влезе в стаята, момичето дори не изпита нужда да я превърне или поздрави. Някак си и беше безразлично. Започна да се лови из интернет, разбирайки, че на всеки момент са същото. Оставаше и съвсем малко време, докато радостта, с която се беше заредила, не се изхъби на това. Тя бързо се облече, напусна късите си бели чорапи, потребните си лачите и обувки и черното си кепи, след което грабна малките си чанта, заключи вратата и се пъти надолу по стълбите. Излиза ги на главната улица, се заведе в далечината и видя хълма, забранение на хълма. Желанието и да отиде там беше ужасно силно и протопявано с годините от сърховете на майка. Докато се усети, вече беше тръгнало. Пътят там беше дълъг, като огромната обрата на склона вече нямаше пазачи. Пътна се преди един тесен отвод и дебит на тревата, която беше покрита с розови капки, кое се дълбоко вързо от обрета на дебит. Наблизо имаше малко пътечка от камъни, която Мона реши да последва. Когато стигна до върха на хълма, тя може да види цялото село, както и пустинята, която го заобикаляше. Не можа да преведе звуците, които чуваше от върха си и се обърна. Видя машините в ръцете на много странни същества, ниски, с надръжка на кожа и много дълги пръсти. Когато се натича към тях, те се изпариха. Мона осъзна, че ги взимат, защото са най-важните нещо за хората. Причерняли. А когато отвори очи, лежеше в леглото. Всичко беше просто сън. Вече да предположихме какво би било, ако любовта изчезне, разгледахме, разбира се, обратната възможност за сбъднатата любов в жанра на свръхкраткия разказ с импровизацията на Давид. Запознахме се по интернет. Поканих я на среща. Заведох я на разходка край морето. Има ли нещо по-романтично от разходка край морето? Но една вълна, висока 2 метра, ни измокри до кости. Ние се разсмяхме бурно. Смяхме се, докато корема ни задържа. Тази среща ще я запомним за винаги. Когато станем зад слънце, облаците си отцветиха в оранжево-червено. Това беше невероятно красиво. Просто си заслужаваше да се види. Към края на срещата бяхме мокри, но радостни и щастливи. След това се случи нещо наистина невероятно. Тя се обърна към мен, обхвана с ръце лицето ми и ме целува на лунната светлина. Както лека-лека навлезахме в дълбочините на явлението любов. И колкото и да изглежда наградно, дори най-положителните наши ценности може да бъдат видяни от две страни. Дори най-прекрасните неща могат да имат и своите странични ефекти или недостатъци. Така че с децата разсъждаваме по въпроса какви са предимствата и недостатъците на това да си влюб. Нека да чуем. Предимствата са, не си самотен. Много си уязвим и нощта ти разбира сърцето. Щастлив си. Рискувам да загубиш старите си приятели. Имаш нов поглед към света. По-позитивен и светъл. А оставаш несигурен и предпазлив. Изживяваш повече трепети и вълнения. Обаче се държиш странно. Изчервяваш се. Ставаш енергичен, креативен, смел. Ставаш наивен, увлекяваш. Съможетен си преодоляваш едноизма си. Но си замаян.
как децата стигнат на извода, че когато си влюбен, си в състояние да надскочиш себе си, да станеш много по-добър, отколкото си си мислил, че си и че можеш да бъдеш. А от всички негативни явления, съпътстващи любовта, децата стигнат на извода, че може да се изведе и нещо положително. Така че поемаме риска, независимо от негативните странични ефекти, все пак да приемем любовта в сърцата си. Работихме върху различни житейски казуси с цел да се подготвим за предстоящите изпитания. Осъзнахме, че понякога хората, които се карат, всъщност не се мразят, а се обичат. Затова писахме диалози, в които се опитвахме да скараме приятели, а след това да ги сдобрим. Нека да чуем импровизацията на Светлозар. Виж, аз забелязвам, че в последно време ти злоупотребяваш нашето приятелство, като се възползваш от факта, че моето семейство има добри финансови възможности. Моля, това са пълни глупости. Аз мислих, че вие ме подкрепяте. Мила, този начин на живот се постига, когато човек с цели висок, постига успехи и има прекрасно семейство. Значи мислиш, че моето семейство не е прекрасно? Не съм казал такова нещо. Напротив, до думите си ти ме обиди и не желая да държа повече с теб. Довиждане и километър си. След години те се срещат отново и намират начин да се сдобрят. Оказва се, че всичко е било въпрос на недоразумение. Извинявай, помниш ли? Мисля, че се досещам коя си. Мина толкова много време последния ни разговор, през което аз разбрах, че желанието за работа трябва да е виждано поредаващо. Радвам се, че си осъзнава постъпката си. Приеми моите най-искрени извинения и нека бъдем приятели отново. Добре, нека пием по един чай. На лабораторията за поезия колективно творихме, направихме опит да създадем акростих. Имаме интересни постижения, но ще споделим най-добрите две от тях. Това са стихотворенията на Давид и след това на Ерик. Любовът ще е трудчи да се раздаваш, юнак да си да можеш да прощаваш. Близкото за теб да е далечно, очакване на любимата ти вечно. Вдъхновени толкова различен, защото искрено обичаш. Любовта е гъща вълна, с която летиш на свет. Юнак с мускули не може да обясни, богатач също. Само с мълчак може да я опитани. Остро повиждал ще ги посрещне, а обществено плясъчни очи и слънчени замъци. След това писахме и каламбури в една игра на думи по метода на Едуард де Боно, основателят на школите по креативно мислене и писане в това свят. Според него, ако се потърсят връзки между думи, които на пръв поглед са случайни и несвързани, може да се намери интересна гледна точка към всеки проблем. Ето защо ние си измислихме с децата пет случайни думи, започващи с всяка от буквичките на думата любов. И написахме едно много, много мъдро изречение. Чуйте думите. Л – лайка. Ю – ютия. Б – банка. О – оркестър. В – врана. Няма абсолютно нищо общо между тези пет думи. Но чуйте каква мъдра мисъл за любовта се творихме. Банката на световната любов има валутен резерв от мелодии, свирени от оркестъра на романтиците, съхраняващи златната плена от чутията на селдеността и ценни книжа с формулата на безусловната обич, концентрирана в света на лайката, пазени от бялата врана на вярата. Мисли тази мъдра мисъл, трябва човек да прочете поне три пъти. И тук отварям една скоба. Петя Великова ни обеща, че следващата година след края на майсторския клас ще направи първата книжка на школата за творческо мислене и писане подкаст, в която ще съберем произведенията на децата от трите сезона 2017, 2018 и дай Боже да сме живи и здрави 2019. Така че това изречение, всички тези творби и още много, които няма да чуете днес, ще може да прочетете в тази книжка. А сега продължаваме нататък. Разбира се, ние не спряхме до тук нашите експерименти. Като опитни майстор-готвачи, децата забъркаха уникални рецепти за различни ястия на любовта и така се оформи нашето богато меню с всички необходими за
за любовта вълшебни съставки, като усмивки, радост, съзнайност, нежност, приятелство, доверие, надежда, споделяне, близост, търпение и още много други. Ще презентираме само едно от ястията на любовта за най-главните. Това е рецептата за торта на любовта на Ив. За крема смесете 550 мл. Мляко от Вярност, 2 яйца от уважение, 170 грама какао от толерантност и 200 грама захар от привързаност. След това го поставете в хладилника за 55 минути търпение. За блата. Първо смесете 450 грама брашно от Романтика с 3 яйца, на този път от Обожание, и разбъркайте добре. След това добавете 300 мл. Вода от извора на искреността, малко концентрат от любовен еликсир, 2,5 грама ванилия на очарованието и 150 грама захар на загрижеността и отново разбъркайте добре. Изпечете в предварително заграта фурна на робостта за 45 минути на очакване. Забележка! Това е рецепта за един блат. Ако искате повече блатове, трябва пропорционално да увеличите продуктите. Извадете крема в хладилника и съберете, че сладкият вкус се е запазил. След като блатовете са готови, ги залейте с места още докато са горещи. Едва ли има нещо по-забавно, това да си видиш гатанки. Те съпътстват човечеството от най-средни времена и проверяват нашето остроумие. Особено приятно е да отгадваш гатанки, ако имаш чувство за хумор и приятна компания. По указанията на Джани Бугари се ставят интересни гатанки и се забавляват. Ще започнем сега, ще ви изпитаме малко. Надявам се да сте готови за това предизвикателство. Ще започнем с 4 гатанки на Ерика. Животите малко бяло, небето скипа. Да не бъде малко бяло, да му питам, що е това? Кой ще познае сега, кое е това малко бяло животинче? Аз ще дам един жокер, че това е един от символите на любовта. Гъл, право, чудесно. Втората гатанка. Червена като мак, с пирончета за кеча. Пипнеш ли го, кръв потича, що е това? Роза, тук има някой, дето трябваше да се подготви малко с награди за публиката. Добре, следващото. Красиво като любовта, пълно с ум и светлина. За празника любим ще подариш, да и си ще споделиш. Що е то? Валентинка. А, право, точно така. Ей, страхотна публика имаме, много е подготвена. Това е Валентинката. И? За своята любов всеки омайва, омраза в любов превръща и любовта веднага се замеща. Що е то? Това е Купидон. Ама някой май подсказва предварително, защото тази беше много трудна. Не мислех, че някой ще я познае. Обаче тук има нещо изтекла информация. Другият път, че трябва да опази тайната на гатанки. Сега следва една прекрасна гатанка, която е свързана и с сегашното събитие номер едно, футболното световно първенство. Ще ни я каже Марти. Мъничко, беличко и черничко, като полети, всички погледи са втренчени към него. Топката. Мале, Марти, аз те издавах малко. Не съобразих, че ще подскажа много. Добре, и следват две гатанки на Мина. Орган, през който минава кръвта и символ на любовта. Що е то? Що е? Сърце, така. Вярно, дай втората. Малко кръвоъгълно картонче е с три сърца и две главни букви А. Що е то? Що е то? Ще още веднъж, че май не чука. Малко кръвоъгълно картонче с три сърца и две главни букви А. Що е то? Що е то? Ей, най-накрая една гатанка да ви се трудни. Това е добре. Кажи ми. Асал купа. Това е Асал купа. Знаете, че има игри, в които любовта, голямата любов се олицетворява от Асал купа. Добре, това беше трудно наистина. И още една гатанка има от Иво. Трепете стомаха, но не е предгърлата, замайвате главата, но не е мъртележка, издигате в небесата, но не е самолет. Що е то? Що е то? Любовта, право. Съвременната литература
чувството за хумор. Може би, защото животът ни е пълен с парадокси. На кого от вас не му се е случвало да се купи нещо от магазина, някаква стока, която е придружена от абсурдно предупредително етикетче, стикерче, някакво указание за употреба. Децата се вдъхновиха много от едни такива абсурдни инструкции за употреба на различни стоки и създаваха свои собствени такива инструкции. Сега ще чуем три предупредителни стикерчета на стоки от магазина на любовта. Това са инструкции за употреба на концентрат от любов. Мина. Внимание! Не смесвайте продукта с екстракт от омраза. Не разтваряйте любовта в алкохол, а само в изворна вода. Не става за миене на плочките в банята. Продължаваме напред с един много вдъхновяващ разказ за укрепването на приятелството с автор Мила. Вън валеше страшен дъжд, а Георги тичи към киното. Той ги хлъзна и падна. Не беше чудно, че за него и този път се отзова Митко. Той много подаде ръка, като се изправя. Георги беше изненадан, че нямаше никакви подигравки, нито дори подсмихване при тази неловка ситуация. Той благодари на приятели си и реши да му се реваншира. Хмърна му, че може да му купи билет и заедно да отидат на кино. Отправи се към касата. Не знаеше кои си ми дал от този час, но това поиска информация от касиерката. Ясна заглавие, който му застори интересно. Двамата влязоха в залата и екранът светна. Гъл, Митко и Георги видяха, че са сами в салона. Плочка с 3D от чулака и неусетно влязоха във филма. Нямаше време дори да се опомня, защото един огромен динозавър притича покрай тях. Беше го подгоден хирозавър. В момента, когато хищникът се доближи до децата, лезар се спря и си взе да души. Скривалището на момчетата в гъстия хръсталак не предлагаше спасение от огромното чудовище. Започна едно лудо преследване, което би им било много интересно и смешно, ако гледаха отстрани и ако бяха в безопасност. Докато бяха панически, Митко се препъна в един корец и падайки се бори Георги. Сидя от силата ги скърчаха, а тиранозавър мина през тях и те се счупиха. Тогава двамата приятели се озоваха обратно на седалците в салона. Панталоните му обаче бяха мръсни и скъсани, колеле не е толкова лозени. Бяха истински оплашени и много задъхани. Ама че работа! Какво беше това? Погледаха се те. Възможно ли е да бъдат някакви нови 5D ефекти? Изумлението на Георги. Ако е така, повече няма да стъпя тук. Отвърна Митко, като отгледа че раната в десния си крак. Неочакваното изпитание обаче задави приятелството между двамата, защото за всеки от тях се знае, че дължи живота си с други. След всички текстове, които прочетохме, след задълбочените разсъждения, дискусии, креативни задачи, децата научиха някои много важни за живота истини по отношение на любовта. Обобщение за тях откриваме в прекрасното есе на Доник. Любовта е да откриеш себе си, другия, но и в същото време да запазиш различието си от него. Тя е стимулът за усъвършенстването ни всеки ден. Правим ли ние неща, за които преди да я срещнем, сме казвали никога. Стомахът не се стига, а лъкнично ни проникат някаква мелодия. Любовта се крие в древните жестове от сърце. Тя е подправката на всяко наше ястие. Да не забравяме, а да се спомняме, да опитваме, да пазваме. Любовта не става незабелязана. Много лесно се разкрива по начин, по който се гледаме един друг, думите, които си казваме и нещата, които правим заедно, за да се зачитаваме взаимно. Просто неща, които без любовта биха останали недостижими за нас. Може би защото сме смесили любов и страх, поради усещането, че можем да загубим друга. Но ако се отърсим от всички страхове, да се научим да обичаме по-дълго, по-трайно и по-пълноценно. Безкрайно ви благодаря за вниманието, което ни отделихте, за това, че проявихте търпение да изслушате тези прекрасни творби на децата. Това е една малка част от това, което те са творите за тези 6 дни. Моята приятелка Петя Великова имаше големи притеснения да не ги отъпчим и няколко пъти ме помоли да свия възможно най-много програмата. Надявам се, че не сме ги отъпчили и наистина съм благодарна за това, че бяхме заедно с вас и с вашите прекрасни деца в тази ваканционна седмица. Сега следва официалното раздаване на техните дипломи за завършен майсторски клас. Ще извикаме на по-рано.